Технически камък, керамика или естествен камък? Какво трябва да изберете за вашия кухненски плод? При мен е Яна Мечкарова, един от топ интериорните дизайнери в България. Тя ще ни разкаже. Здравей, Ани! Много ми е приятно. Застанали сме на техническия камък и това не е случайно. Първият въпрос на моите клиенти, когато стигнем до кухнята, е всъщност какво да си сложим на нея, кое най-много издържа, какви са преимуществата и какви са минусите на различните видове плотове. Сега за термоплотовете, обикновените, няма да говорим изобщо. Те не са ни в класацията. Остават керамика, технически камък или естествен камък. Това, което със сигурност знаме, е, че естественият камък ще се напука, колкото и да е красив, и не бих искала да го слагам в такива работни зони. Това, което знам за керамиката и със сигурност ме ограничава в дизайна е, че чрез керамичен плот не мога да постигна такъв страхотен кант на и обработка плота. На самия камък. Сега при нас обработката е high level. Вие сте направили чудеса по моя проект и не случайно сме токани, но ще ти дам думата, за да допълниш защо технически камък, а не другите опции всъщност. Защо е добре да го изберете техническия камък за сърцето на дома ви, а специално за кухнята? Първо, че има много красиви цветове, което го различава от естествените камъни, от гранитите, от мраморите, които ние не препоръчваме за кухненски плотове. Може да бъде направено в прекрасни обработки. Тази е много специална. Яна изискваше от нас такава специална обработка и вече се среща, искате клиентите, но много често се случва да искате и само да бъде 2 см Яна, или много често препоръчва също да бъде на герунг и да бъде на 4 см. А защо да не избирате естествени камъни? Пориозни са и може всяка една течност, която сложите върху плота, тя да бъде пропита от самия камък. Така че техническия камък е нашата препоръка.